Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да гледате игра на котка и мишка. Какво по-точно ми предстои да видите в днешният епизод? Разделяме се на два отбора, като единият отбор е с една мъничка кола и той трябва да събере всичките 15 чекпоинта, а пък другият отбор е с полицейски коли и трябва да направят всичко възможно този човек да не успее да събере тези 15 чекпоинта. А пък благодарение на хората, с които го направих, стана още по-забавно. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. А сега, приятно гледане! Да започваме! Сменим радар. Оооо, не! Бързо! Трябва да хвана и 15-та чекпоинта. Олеле! Господин полицай, остави ме, аз съм послушен. Така. Е, как те навря? Ого, труво. Така. Айде. Опа. Е. Как се измъкнах само? Кажи ми, че се измъкнал. Така. Скочих. Взех и този. Олеле, мале. И си опитай да го пресеш, аз ще го сърдя. Бързо, бързо, бързо. Точно това е правя. Ето, от тази страна трябва да мина. Ох. Не, обърнах се. Той сам. Така, нещо май ви прецакаха. Да, да, джънкта ни. Така, замицам. Вече съм взел 4 чекпоинта, окей. Не останаха много, но не са и малко. Я да вляза аз от тук. Опа! Сбого ми, господин полицай. Сбого ми на теб. Ах! Мазно ми на... Така, идвам от сам. Сега откъде мога да си измъкна обаче? Ето тук да речем. О, не, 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 не! Остави ме! Остави ме! Ох! Ох! Монстре, монстре, затваряй го, монстре, монстре, бързо! Затваряй го. Затваряй го, затваряй. Може да се разпалнеш по принцип. Губиш време, но може да се разпалнеш. Добре, с Богом. Така. Уметох се от тук. А, два... What? Загуби 20 секунди. Да, да, да. Точно, точно така. Не, времето ми изтича. Взел съм 6 чекпоинта. Аз се паникьосах вече. Много сте гадни, бе! О! Някой как се отнесе. Нямам думи. Така, влизам от сам. Тук продължавам напред. Взел съм вече 8. Ударихте ли се? Браво на вас. Така ви искам. Продължавайте само така. Минути 56. Хайде, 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 хайде. Ах! Защо не го взех този чекпоинт? Връща, връща. Чакай, а, взех го. О, ударих го. Заболя. Дърво! Спаси ме. Този завой ще боли. Няма къде да завия. Така. Оставете ме на мира. Вие, гадни полицаи такива. Така, тука не можеш да влезеш. Не, влезе. Къде ме забрява, човек? Какво направи ти? Айде, хайде, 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 хайде. Бързо, бързо, този и другия. Дръж го, дръж го, дръж го, дръж го, дръж го. Колко чекпоинта има? 13. Не! Не! Остава ми само един, имам една минута. Давай, давай. А, шит. А, не. Махам се от тук. Сгубих още 20 секунди. И съм много, много далеч. Не знам, не знам, не знам къде секунди. Му чекпоинта. А тук е някъде. О, не. О, не, лице в лице с полицията. Измъкнах се, измъкнах се. О, да! Йес! Готов съм. Не, бе. Не. Така, сега аз съм полицай. Малко оранжево. Кой бяга? Турбо ще бяга, Турбо ще бяга. Турбо. Няма да успееш. Сега ще тука те се накажем. Да не успееш. Така. Ето го. Ай, човек! И двамата не го оцелихме. Аз ще карам с него. Ти се опитай да го заобиколиш. Чакай. Така, спипа ли го? Гледам нещо държи не мърда. Го. А, той се разпална. Така, загуби 20 секунди. Хм.
Нямаш какво да правя. На къде ще отидеш сега? Много лошо се. Аха. За този тук чекпоинт. Сега ще влезеш. Ще влезеш от тук. И. Бързо, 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 заобиколи, заобиколи. Добре. Супер. Ай, ще му. Васе, бързо. Чакай, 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 чакай. Идвам преди да е излязал. Така. Ох, с тази малка количка, погледни го като... Къде се опитваш да отидеш? А? Къде? Ела тука, мистър Бин. Ела. А! Запи се. Влиза навътре. Бързо, бързо, бързо. Взела само ти. Ама гледай го как ни върти само. Внимавай да не ни тролне. Ох. Ааа! Не, не траш. Чакай, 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 чакай. Мерси. Я стой. Ох. Давай, давай, давай. Идвам. Ох. Петър взел. Ааа. Човек, не го заобикаляме. Той ни върти. Да, да. Мини от някъде. Аз съм от тук. Добре, браво. Няма! Няма! Ударя ли го? Да! Обърнах го! Браво! Ох! Не! Нищо, нищо, така, така също губи време. Ела, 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 моето момче. Карам се от вас. Трябваше да влезеш от другата страна. Нищо. Трябваше, ама... Тук сега ще вземе някого чекпоинта. Много е пъргав. О, къде влезе? Айде. Давай, давай, запуши го, запуши го, запуши го. Не може. Край, спи пъси. Къде ще се респауне? Бързо картата, картата, картата. Ето натам. О, много е далеч. Една минута му остава. Къде ще ходиш, а? Ще завиш натам, така ли? Много пусна по-близо до чекпоинт. Той ще се върти. Тръгна да бяга. Има 5 чекпоинта и 50 секунди. Е, гати лодките са тия коли. Човек, идеално, идеално. Как те паркирах? Е, нямаше как да стане по-добре. С Богом. Изтече ти времето. Е, това май ще го вземе обаче. Така, много е далеч. Нищо, той няма да време да... И без да му пречи. Така. Аха, ехе. Обърна се. Какво се случва с колата ми, бе? Мудри! Боулинг, чакай. Няма, няма, няма как да стигне. До тука беше мистър Бин. Приключи. 4 чекпоинта. Браво, монстре. Прекрасна работа. Леле, на какво прилича само колата ми. И това беше. Нямам идея как аз успях да го направя, защото за първи път играя точно на този джоб, а пък Турбо го е правил и въпреки това ние го потрошихме. Та, надявам се клипът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!